Продължаваме разговора с Хари Бохосян. Вие може да задавате своите въпроси на телефона в студиото 975 25 55. Тук по време на рекламите Хари ми даде интересни изследвания, които съответно той прави с своя уред и не само. Това не е уред. Това е радиестезично махало. Метода е биолокация, радиестезия. Практикува се цял свят по един и същи начин. Добре. Има много колеги в София и страната, където правим практически едно и също. Всеки прави обаче различен обем неща и в различни. Това няма смисъл. Това няма смисъл да го показвам. Добре. Кажи, кое е хубаво да покажем на нашите зрители от тези пълни изследвания. Тук виждам гръбначен мозък, отзад, отпред, хипофиза, перикард, дебели черва, възходящо, напречно, низходящо. Толкова детални изследвания. Абсолютно всички органи в човешкото тяло. Значи интересно е тук как става. Когато се правят там, да речем в началото, средата и в края на лечението, което ще разгледаме с някои думи какво става, какво се прави. Правят се в началото изследвания, първи изследвания. Да. Почва се, да речем, възстановяването на човека. Да не приукаваме лечение, цялостно хармонизация на вътрешните органи, което започва с детоксикация 3 седмици и после 3 седмици още зареждане други елементи. Това става по комплексно върху всички органи и системи. Хари, прекъсвам те за момент, за да чуем зрител. Здравейте. Да. Ало, добър ден. Добър ден, слушаме. Гледам ви, госпожица, с удоволствие. Много сте полезни за зрителите с вашите интересни предавания. Сега за откритието на вашия гост, трудно ли е да се осъществи като апаратура за профилактични прегледи на хората в поликлиниките, за да вземат мерки на време за здравето си, което мисля, че е много добро като вариант, за да не лекуват болести, е просто профилактика. Благодаря ви. И аз ви благодаря за вашия въпрос. Хари? Да отговорим на това? Да. Сега да прехвърлим тогава, да отговорим първо на въпроса. Да, нека да отговорим. Практически апарата, който съм създал, той е преди 15 години. Вече 15 години работя с него. Той не е за упражнени болести, е за цялостна регенерация на клетъчно ниво. Апарата се казва Green Flash. Това е квантов генератор, който имитира един процес в Слънцето, когато залезе и изгрее за 15 секунди, особено когато залязва, се излъчва една монохроматична зелена светлина, която се нарича Green Flash. И ако влезе човек в Google, напише Green Flash, ще излязат толкова снимки на НАСА, че просто ще се очуди каква красота е. Да. Това нещо е изключително фундаментално важно за природата, флората и фауната и човека на Земята. Така е установено, много отдавна е установено, дори тези дановистите, които гледат, сутрин посрещат Слънцето и Джула и така нататък. Всичко е свързано с точно това. Значи това е изключително естествена вибрация от Слънцето. Същата вибрация обаче се излъчва и в пирамидите, обаче не е случайно. В пирамидите, в кралската крипта. Това е едно и също нещо. И под куполите на църквите. Също. Така. По-своему това е ултравиолет в ниския диапазон. Те са АБЦ в ниския диапазон на вибрациите 256 нанометра. Така. Това е установено още 1890 година. Но в течение на времето добива популярност и така минават 1937 година в Германия, после в Русия, в Чехия и така нататък. И в момента се практикува и в Щатите, и в Чехия, и в Германия, в Русия, в Украина в момента. В 90-та година е правен апарат в Германия, в Америка, който е узаконен от FDA, само че той, да кажа, тъй като много неща трябва да се кажат, но няма смисъл в детайли. По принцип, технологията, която се използва от това, което аз казвам, в тези страни е ултравиолетово облъчване на кръвта.
Значи изтеглят едно количество кръв, 50-100 грама, облъчват го в специален апарат и ви връщат кръвта и започват регенеративни процеси. Колко интересен метод. Изключително неинвазивен метод и много ефикасен за много неща. Но не е за определени, значи той е за цялостна регенерация. Организма се възстановява изцяло по само себе си. Но, сега тук има едно но, което ние трябва да направим нашето, което нали, трябва да направим. Трябва да пием достатъчно вода, да се храним правилно, защото организъм почва да се детоксикира и така нататък. Добре, а защо в България в болниците този апарат не се използва? Един въпрос, който е висящ не само в България, в Европа и в света като цяло. Значи, медицината е алтернативна и модерна, и конвенционална и така нататък. Значи, сега се обединяват някои неинвазивни конвенционални методи и алтернативни методи деинвазивни в една нова, и тя не е толкова нова, пак в Германия е създадена, интегративна медицина, която да обедини най-доброто и неинвазивното върху човека от двата типа медицина, конвенционална и нетрадиционна. Значи нетрадиционната някъде в други страни, тази нетрадиционна, която казваме, тя там е традиционна. Разбирам, но тук в България не е но така. Но в съвременния свят не може да се избегне. Не могат да се избегне съвременната медицина с всичките модерни методи, които съществуват. Но има едно но, което хората и го виждат, че не всичко може да се реши с конвенционални методи. Затова трябва да се хванат двете ръка за ръка, за да може хората да бъдат здрави и щастливи, защото можем да се радваме на живота, да работим, да си гледаме и семейства, деца и така нататък. Защото това е практически здраве. И се чувстваме добре. Всичките тези пациенти, над 3000 човека, които си излекувал, от какви най-често заболявания са страдали? Большинството от тях. Значи една значителна част от тях, мога да се каже, че 50 на 100 е от злокачествени заболявания. В начални стадии и да го кажем, преминали през изключително много перипети. Да. Така, практически моята работа е не само първо диагностицирам, виждам, когато мога да се справя, казвам да, обаче едно 25% не мога да се справя, защото прекалено са напреднали нещата. Тези, които каже окей, да лечем и се влизат, започва да се работи в продължение на 6 седмици. Средно с 6 седмици е, независимо кой е от какво е болен, може и за 5 седмици. За месец и половина? За 6 седмици. Това е месец и половина, да. Да. Когато има съвсем такива, когато говорим не за злокачествени такива неща, а когато имаме да правим цялостно възстановяване на човека, да го кажем подмладя, изчистване и така нататък, или са по-млади хора, само с функционални някакви нарушения, нещата протичат, речем, при млади хора може да стане за 4 седмици, за 5 седмици. Защо казвам това? Тъй като в продължение тук на 20 години много е замърсена природата. Значи ние си замърсяваме страшно природа. Това първо ефира, с всякакви комуникации, които почваме с GSM-ите, компютрите, интернета, високочастотни антени навсякъде. Това е основният замърсител. Да. Огромно количество информация. На 3-4 месеца информацията, която минава през интернет и човека се товари, се удвоява. Това е огромно количество, което при 20-50 години го е нямало. Да. Човека просто е едно море от информация, което е хубаво, което и не е хубаво. Въздуха, земята. До такава степен има райони замърсени. И тази храна, която ние ползваме, земята няма нищо, в което да влезе в този плод или този зеленчук, да го издем. Ако не говорим да слагат някакви работи. Вътре пестициди там и други неща. Без тях. И без тях. И без тях земята е изтощена. Да. Няма елементи. Така че, колкото е хубаво, красиво да бъде това, няма какво да не зареди кръвта. Като казвам няма, не е съвсем така, но далеч е това, което не е достатъчно. Да. Същото нещо е с животните.
знаете много добре какво се разпространява, как не се спазват определени неща. За щастие вече се правят определени стъпки, за да влеземе. Защото храната е едно от важните неща, защото каквото ядеме, това става. Добре, Хария, на какъв принцип въздейства уреда върху едно злокачествено образование в човешкия организъм? Значи, пътя на всеки един пациент, през който се прави, е един и същ. Да. Независимо дали се прави на един човек с функционални нарушения, с някакви оплаквания, така или иначе, всеки един човек има определени натрупани интоксикации, които са причината за неговите болешки. Не говорим, пак казвам, за диагнози и тези неща. Изчиствайки за 3 седмици организма, което става по многофакторен начин. За който ти ще обясниш. Първо, да, ще се дообясня. Детоксикацията на организма, каквото и да бъде, в този аспект, който аз го правя, е за 3-4 седмици. Значи, това са първо апарата се прави ежеседмично. Значи, говорим за ежеседмична процедура една, която трябва между 30 и 40 минути с апарата. Ще обясня как се прави елементарно. Човека седи или лежи там. Доберете. Другото, което се прави, е радиестезичният тест за хранителните добавки, които трябва той да вземе. Значи, те са точно избират за всеки човек, като се измерва всяка една по една, като се избира персонално за всяка седмица и за всеки човек. Тоест, абсолютно нищо случайно не се слага. Тоест, всичко е на база на точни измервания. Това, което се прави, е по-точно, просто няма как да стане. Да. Обикновено се взимат и се избират в зависимост от статуса на човека. Тоест, биолокацията, радиестезията показва. Обикновено 3-4 неща се комбинират в часовете, да речем 8 и 18 часа. 8 часа активността на стомаха, 18 на бъбреците. В 10 часа и в 22 часа активността на далака и на тройния нагревател, където се слагат други 3 или 4 работи, в зависимост какво е състоянието на човека. Да. Колкото има нужда. Така че, тоест, тази чаша, която трябва да я напълним, догоре се напълва, без да капне, нито пък да е по-малко. Разбрах. Точно толкова, колкото е необходимо. Определят се, значи, тези неща, които се определят, те влизат в синергизъм. Синергизъм значи влизат в определена синусоида. Ако едното не е точно, едното от нещата не са точни, просто разваля и другите неща, които... Тоест пациентите трябва да бъдат изключително прецизни в приема. Радиестезията е метод на измерване. Да. На изследване, на измерване. И се прави. Ето, примерно, за първа седмица нещата, после за втора седмица, за трета и така нататък. Към това нещо, влизайки 3 или 4 работи, силата на тези неща, т.е. аз се едно правил определен комплекс от хапчета, ама той е само за този човек. За другата седмица, за него някакви други неща. Другата седмица се сменят. И така, всяка седмица се подменят нещата или някои продължават според нуждите на човека. Тоест, едно нещо продължава, когато трябва. И се сменя с друго, за да се набави. Значи, първо да може да изчистиме вътрешните органи и системи, после организма да се зареди с нещата, които са изхабени. Другото, което се прави, е активираната вода. По принцип, аз им давам определена вода, но те се научават, нали, как да правят протива вода, т.е. структуриране, да се замразят вкъщи вода, бутилки и оттам вече. Да я размразят и тогава да я пият. Да, така наречената протива или структурирана вода. Тя се прави малко по-сложно, но в домашни условия няма как да стане. Там се махат тежки фракции диотерии там на водата. Самата вода от чешмата или там някаква друга, ако е изворна или друго нещо. Какъв е проблема на изворната вода? Няма проблем. Но всяка изворна вода, пък ако има определени заболявания, тя трябва да е точно за човек. Тоест тя е продукт, който трябва да се измерва. Да. Както храната, добавките. Структурираната вода, когато се замрази и размрази, тя преминава в друга структура. И тя свободно вече може да премине през мембраните на клетките и практически организма, обикновената вода, която пием от чешмата, организма губи енергия да префасонира, да я преструктурира. По този начин тя директно се усвоява и става като лечебна. А минералната вода? Минералната е минерална. Тоест има минерали вътре, които са за различни работи. Не може постоянно да се пие минерална вода, което не е лошо. Да се пие, че
трябва да се сменя, да речем, на всяка седмица, да се спира това нещо, да не се пие определен период. Не може постоянно да правиш едни и същи неща. Нали? Така, тази вода се насища с озон, с озонов апарат, който е направен за това. Насища с озон. Озон е алотропна форма на кислорода, което е 3 атома, което има изключително антиоксидантни свойства. Значи той започва да се насища организма с много кислород. Така, защо? Озон терапията, само 700 клиники има в Германия, които практикуват озон терапия. Даже не бяха ли повече. Позната е отдавна. Също и среброто. Със сребърната вода. Все неща сработи от 10 години, когато ги има вече с среброто. По-отдавна насища се и с сребро. Само това, значи, за да мога да се детоксикира организма, има си специални препарати, нали, които ние ги даваме. Аз давам всичко от тези неща в турбички за седмицата и той си ги пие. Нали? Той си ходи на работа. Но, например, на всеки кръгъл час има нещо. Не кръгъл час. Има 4 взимания. В 8 часа, в 10, в 18 и в 22. Примерно казвам. Това е. Прави си един чай с тази вода, ако има нужда. Има специализирани чайове, нали? Не е такъв някакъв чай, са трудно лечебни чайове, които са за черния дроб, за стомаха, за злъчката, за каквото и да бъде. После се сменят с други, втора седмица, трети и така нататък. Те пак са някакъв вид добавки, само че в течна форма. Нали? Вътре в този чай е направен да има гама от неща. Разбрах. Така, това е детоксикацията. А сребърната вода? План. За какво въздейства? Тя над 700 вируса, микроби, е абсолютно антисептично. Вече от 10 години се слага вече в хладилници, дори в тапетите. Нали? Среброто, тъй като много е агресивна средата, която живее, значи въздухът е много замърсен, с среброто трябва постоянно да се употребява. Една лъжичка. Има си специални апаратчета, няма да правим никакви такова. Има такива създадени апаратчета, които не са скъпи, но са изключително полезни за хората. Моята практика, нали, го доказва. Аз от 10 години си слагам на носа по 5-10 пъти на ден, на очите, около 5 пъти да речем, и на ушите, за да могат да се изчистват. Значи тук слагайки на носоглед. Слагаш сребърна вода. Сребърна вода, слагам и други. И озонова вода, може да сложи, има такива специални алоэ продукти, но това е друг въпрос. А как да си направят хората сребърна вода? Да могат да се изчистят силности, защото особено хората, които пушат, но така или иначе замърсеността по улиците е страшна. Предостатъчна. Ако пък работим в някаква среда, става страшно, а пък ако пушим, става още по-страшно. Зато и трябва да се изчисти, за да може, като се изчистят синусите, да могат да страдат хората отдавна от това. Правейки го това, изчиствайки синуси, веднага се освобождават тук жлезите и мозък. Това са натрупани от години токсини и все едно, че имате един тръбопровод и една канализация там, в която се стои то налеп там. А това е в главата, защото всичко се управлява от главата. То пречи на очите, пречи на жлезите, всичко се управлява от тук. Зрители как да си направят сребърна вода и да я употребяват? Не могат да направят, има специални апаратчета. Те са в порядъка около 60 лева. Има фирми, които ги продават. Мога да се влезе в Google, няма никакъв проблем. Нали? Продава се и в аптеките сребърна вода. Със сигурност. Абсолютно, със сигурност се прави. Познавам не една фирма, вече със сигурно 5-6 фирми. Можем да разчитаме, че наистина е сребърна. Абсолютно, да, може да се разчита. Гледал съм ги нещата, няма никакъв проблем. И какво да правят вече, закупувайки с тази вода? Една лъжичка сутрин да се слага в една чаша вода или в чая. Една лъжичка само? То е вода, вие не го чувствате като някакъв вкус. То няма вкус, то просто има сребърни иони. А апаратчето, което може да си купите, то е едно като рибка, което прави 20 000 литра и струва 50-60 лева и ще изкара сигурно 8 години. 20 000 литра, да? Това е страшно много. За едно семейство ще отиде 7-8 години, защото моето вече е толкова и се изтощи просто от първите. И слагаме една лъжичка. Една лъжичка и така. Вече другото, което слагаме на носа, хубаво да се разреди с минерална вода. Слага на носа, може и директно, нали, от сребърната вода. 10 капки, като се слага, нали, главата надолу, с капкомера или с специално шишенце имам, нали, което 10 капки тук, на обед пак, вечерта пак, преди лягане пак. И за 1-2 дена мога да се реши драстичен проблем. А в очите? В носа. За очите, да, също. От години го правя.
Защото очите преминава през цялата информация, 95% минава през очите. Специално аз, когато работя, ние, които сме малко по-сензитивни, минава, отива в епифизата и започва да ни товари главата. Сега, по принцип, аз не обичам силна светлина, но сега не знам как издържам. И аз не знам как ходя с хубави очила, за да могат да не се активира от очите, защото зависи какво гледаш, нали? Хари, нещо друго, само да се върнем отново, за да приключим с сребърната вода. Чувала съм и предполагам всеки един от нас е чувал, че можем да си направим сами, като си сложим сребърна лъжичка, да кажем. Не става. Не става. Това е мит, така ли? Това е мит и там, ако виждате там, когато се прави в църквата, това не е точно така. Водата не става това с сребърния кръст, да. А всичко е програмиране на водата, което чете свещеника. Значи водата се програмира. Водата сега, която говорим, тя сега се запаметила всичко. Ако ние се караме тук или напишеме лоши думи, или изрази, или там определени такова, тя става отровна. Има един японски професор, който е изследвал тези неща. Масаро Емото се казва. Да, той има и филм за вълшебната сила на водата, така, но ако ние, например, в случая си говорим красиви неща, казваме на самата вода, обръщаме се към нея с хубава емоция, тя става ли лековица? Налейте се водата и я помолете тя да ви излекува. Кажи, обичам те, благодаря ти за това, което ще направиш за мене. Ти си моята любов, нали? Нещо такова. Да. Красиви, хубави думи. Една от най-силните думи е благодаря. И тя действа не само на водата, но и по принцип. И тем подобни неща. Ако напишете Хитлер, ако напишете Сталин или нещо подобно, или някаква друга нецензурна дума, водата, измервайки на този апарат, който е на аурата, може да се види на Кирлянов апарат, става нещо страшно. Хората вече знаят, има тя от няколко години книгата на Масаро Емото, където за запаметяването той изключително това го е направил, запаметява определени вибрации във водата. Тоест, различни неща. Различни музики и замерва кристалите и да видите каква разлика, каква кръста е, когато има хубави неща и какво се получава, когато просто книгата има и в интернет ги има тези неща и в сайта ми ги има. Да, интересно би могъл да получи тази информация. Значи водата е едно от 5 елемента и изключително важно нещо в природата. Че човек трябва да пие от 30 до 50 мл вода на килограм. Да. Тоест, ако си 70 кг човек, 7 по 3, значи 2 литра и половина трябва да изпива хубава вода, а не някакво безалкохолно. Значи водата няма нищо общо с нито едно безалкохолно, което може да се купи. Дори с прясно изцеден сок. Значи там е друго нещо. Сока е друго, вътре има органична вода, други елементи. Соколечение може да се прави с това нещо, но водата си е вода. Тя си има място и не може да се такова. Разбира се, в много от продуктите, които едем, дори в пилецата има много вода. Добре, по отношение на преварената вода? Преварената вода, тя се прави за има антисептичност някаква, да няма някакви зарази. Сега има апарати, които филтрират водата. Слагат се едни специални устройства, има немски, руски, американски, зависи според джоба на човека, може да се вземе, сменят се патроните там на една година, на еди колко се литра, пречиства вода. Сега старата водопроводна мрежа е много старата водопроводна, което от време е много. Значи вътре има неща, които, нали, натрупване на кадми, на елементи, които са вътре, практически ние пием вода, което започвайки да се натрупват тези елементи в нас, започват да дават отражение на целия организъм, на ставите. Тези неща са изследвани. Сега това, което се прави, нали, с новите тръбопроводите са пластмасови, нали, по всички стандарти, това е вече добре, но не навсякъде така. Хари, ще продължим да си говорим след рекламите.